Твърди се, че звуци от ада са записани от най-дълбоката сонда на света, известна като Колският сондаж или Колски свръхдълбок сондаж, засекретен обект с научен приоритет, намиращ се на Колския полуостров. На 24 май 1970 година в северозападната част на Колския полуостров, Мурманска област в Съветският съюз, започва специален секретен геоложки проект, за който се твърди, че става причина за едни от най-мистериозните открития, направени в най-дълбоката от всички изкопани дупки досега. Открития, които изцяло променят познанията ни за планетата Земя до този момент. Разкритията също така задават един конспиративен въпрос, който е забулен в мистерия и до днес. Отворихме ли врата към ада? Отговорът ще потърсим в това видео. Началото на проекта е дадено през 1962 година от Междуведомствения научен съвет на Съветският съюз по изучаване на недрата на Земята и свръхдълбоките сондажи. За избора на място е създадена специална геоложка експедиция, чието изследвания приключват през 1965 година с избора на Мурманска област на Колския полуостров. Основните задачи, поставени пред екипа, са да се идентифицират характеристиките на геоложките процеси и явления, в това число минерализация, изследване на границите между слоевете от земната кора и данни за състава и състоянието на материала. Мястото не е избрано случайно. То е разположено върху Балтийският щит, където близо до повърхността са в наличност древни вулканични скали на възраст около 3 милиарда години. Многокилометровия срез на пластовете ще бъде нагледна история на планетата за последните 3 милиарда години. Твърди се, че Земята датира от 4 милиарда и половина години. Въз основа на сейзмологични данни е създаден разрез на земната кора, който служи за изготвяне на прогноза от страна на учените за слоевете, през които се очаква да премине сондажът. След 5 годишно строителство и подготовка на площадката, през 1970 година започват и реалните действия по сондирането. За да те вземат на работа на Колския свръхдълбок, както фамилиарно наричат сондажа жителите на селището, е било по-трудно, отколкото да те вземат в отряда на космонавтите. От 100 претендента са избирали само един. Заедно с заповедта за назначаване на работа, щастливците получавали квартира и заплата, равна на тези на 3-4 московски професора. На сондажа едновременно работили 16 изследователски лаборатории, всяка от които с размерите на среден завод. С подобна упоритост са дълбали Земята само немците, но според книгата на Гинес, най-дълбокият немски сондаж е едва ли не 2 пъти по-къс от руския. Далечни галактики са изучени от човечеството по-добре, отколкото това какво се намира под земната кора, на някакви си няколко километра от нас. Колският свръхдълбок е своеобразен телескоп в загадъчния вътрешен свят на планетата. За 4 години от началото е достигната дълбочина от 7263 метра с обикновена установка, използвана и придобиването на нефт. След това тя е сменена от разработка на уникален за времето си апарат Уралмаш 15000, при който в дупката се върти единствено свредълът на края на вала. Самата сонда представлява железен цилиндър с зъби от елмаз или твърда сплав, наречена коронка. Именно коронката се врязва в скалата, като прокопава тесен коридор. Може би досега, откакто говорим за изкопа, си представяте нещо като тунел, широк колкото да се провре човек с нормално телосложение. Нищо подобно. Ширината на пробитият отвор възлиза на около 22 см. Осигурена е възможността да се събират парчета от скали по цялата дължина на прокопаването чрез тръба в турбината, които заедно с сондажния разтвор се изкачват до повърхността. Точно благодарение на тази технология са разкрити невероятни неща, до които ще стигнем след малко. От октомври 1976 година до март 1981 в условия на висока температура на работа на съоръжението е изпълнен и вторият етап, а именно прехвърлена е границата от 10 км, достигайки до 10 636 метра от повърхността.
На 6 юни 1979 година е изпреварена рекордната по онова време дълбочина от 9583 метра, регистрирана при нефтения кладенец Берта Роджерс в Оклахома, САЩ. При изпълнението на третия етап от април 1981 година до 1983, сондата е вече на над 12 000 метра под земята. С това е премината границата на най-ниската точка дори в Световния океан – Марианската падина, с нейните 11 022 метра. Високотехнологичният апарат позволява да се определят физическите процеси, които протичат на по-ниските слоеве на земната кора. Изглежда, че всичко върви добре и цялата мисия очаква да бъде увенчана с небивал успех. На 27 септември 1984 година сякаш планетата Земя отказва повече да сътрудничи на мисията и се случва най-голямата авария в процеса на работа. След 9-метров пробив, екипът се залавя с изтеглянето на 200-тонната колона от дупката. Рутинна операция, която отнема около 18 часа. Оказват достатъчно тяга, но тя не помръдва, докато уредите не отчитат рязко спадане на тежестта и олекотяването й. В последвалото изваждане и демонтиране по отделни секции става ясно, че дълбоко в недрата са заклещени 5 км тръби, заедно с вала и главата. Така на практика е загубена 5-годишна работа по дълбането, като се започва наново от 7-ият километър. На тази екстремна дълбочина, ведно с пресичането на различни слоеве, започва да се получават извивки на тръбите към по-малко здрави породи скали. Като при всяко измерване се констатират девиации, по-големи от допустимото. Това налага непрекъснато усилие сондата да се коригира чрез специални отклонители. Често се получават аварии, съпътствани с загуба на оборудване, което налага да се започва нов сондажен ствол. Тези фактори оказват съществено влияние върху скоростта на пробиването. За преодоляването на последствията от аварията през 1984 година изминават 6 години. През 1990 година е достигнат максимумът от 12 262 метра. След последвалите няколко аварии става ясно, че повече не може да се дълбае дори с помощта на най-съвременните технологии. Проектът е замразен през 1992 година. Официално в процеса на работата са опровергани няколко теории за строежа на планетата Земя. Изследователите са очаквали да имат преход от гранит към базалт между 3-я и 6-ият километър, за което са съдили по бързо разпространяващите се сеизмични вълни, предполагащи началото на базалтов фундамент. Такъв не е бил наблюдаван. Вместо това са отчетени силна горещина и налягане. Наличието на вода, която изпълва пукнатините на такава дълбочина, също се оказва изненада. Множеството микроскопични вкаменелости на дълбочина 6-7 км също са неочаквана находка, при това съвсем съхранени, въпреки горещината и налягането. Според учените, температурата на 12 км под земното равнище е трябвало да достига 100 градуса по Целзий, но на практика тя е 180 градуса, като се предполага, че на 15 км дълбочина би била от порядъка на 300 градуса по Целзий. В процеса на изследване е обработена и обобщена огромен брой пространствено-времева и геоложка информация. Изучено е физическото поле на Земята, анализирани са кристалните вещества, тяхният произход и еволюция във времето. Изпълнена е и една от най-важните цели – да се състави пълна картина на цялата дълбочина на сондата. Създадена е най-голямата колекция от проби, описана и сложена парче по парче в 900 съндъка. До тук обаче с официалната версия. Около проекта от години витаят какви ли не истории, включително и тази, че в сондажа е било спуснато записващо устройство, за да се запише звука от движещите се земни плочи. Вместо това обаче, учените, участващи в тази задача, чули нещо, което ги шокирало. Какво се е случило, по думите на Виктор Азаков, ръководител на проекта? Когато достигнали 12 262 метър, спуснали специален микрофон до дъното, за да запишат звуците от движенията в земните недра. Вместо това обаче, според казаното от тях, тогава те чули човешки писъци там долу. Като комунист аз не вярвам в небето или Библията, но като учен аз вече вярвам в ада. Няма нужда да казвам, че бяхме наистина шокирани от такова откритие.
Ние спуснахме в дупката микрофон за запис на звук от движението на литосферни плочи, но вместо движение на плочите, чухме човешки гласове да крещят от болка. Отначало мислихме, че звукът е произведен от нашата собствена сондажна техника, но след това, когато отново внимателно изследвахме оборудването, най-лошите ни подозрения бяха потвърдени. Викове, крясъци и писъци на хора. Те крещяха, плачеха и се чуваха стенанията на милиони хора, разказва ръководителят на проекта Колски свръхдълбок сондаж Виктор Азаков. След кончината на Азаков и разпадането на Съветският съюз, неговият внук открива в къщата на дядо си копие от феноменален запис и така гласовете от ада стават обществено известни. Аудиозаписът от сондажа може лесно да бъде намерен и прослушан в интернет, но ние не намерихме източник, който може да потвърди автентичността му. Затова се въздържаме от публикации или препратки към несигурни източници. Повечето хора смятат, че Колски свръхдълбок сондаж наистина е входа към ада. Взетото решение сондажа да бъде затворен се обосновава с липса на финансиране. През 2008 година оборудването на обекта е демонтирано поради морално и физическо остаряване, не подлежащо на възстановяване, а обслужващите сгради са разрушени. Има сведения и за други работници, участвали в сондирането, разказвали изумителни и странни истории. Например, въжето се скъсало няколко пъти, сякаш някаква сила го е дърпала надолу. При изваждането на сондажния инструмент от дупката, той няколко пъти се оказвал полуразтопен, въпреки че температурата на достигнатата дълбочина не би могла да предизвика такова състояние. След като сондажният инструмент достигнал зададената марка, проектът бил приключен чак след 2 години. Много от служителите на този проект разказват, че по време на работа е имало експлозия, след което от дълбините на сондажа се е издигнала странна мъгла, която всявала страх в сърцата на хората. Дали всичко това е истина? Не може да потвърдим или отречем. Просто е другата страна на историята, за която всички говорят. Към днешна дата има около 25 свръхдълбоки кладенеца, повечето от които се намират в републиките на бившият Съветски съюз. Интересно ще е да споделите в коментар за кои други проекти се сещате, чието участници отново разказват истории за странни явления по време на работата си. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да ни подкрепите, като го споделите с приятели и се абонирате за канала.